Вземаме всичките тези риби. О, това изглежда ужасно. Потопи го в шоколад. О, не. Ах, ще бъде толкова безвкусно. Шоколада определено ще бъде излишен тук. Нека го опитаме. Да тръгваме. Едно парче, но такова ужасно. Хайде, хайде. Няма начин. Изядох рибата напълно, и бързо. Накрая свърши. Това беше отвратително. Мразя риба. О, внимавай следващия път. Сега е мой ред. Имам хот-дог. Добре. Нека видим дали пасва. Надявам се да е вкусно с шоколад. Добре, мога да го ям сега. Някак добро, но не много вкусно. Не бих ял това повече, но сега ще го изям. Почти готово. И съм готов.